Здравей, България! Днес в 10 часа Корнелия Нинова получава мандата, третия, последен, авариен, кризисен, както искате го наричайте, мандата за съставяне на правителство. Последна възможност пред този парламент да излучи правителство. В студиото Николай Хаджигенов, Стойчев, Велислава Попова, Кристиян Шкварек. Добро утро и добре дошли! Добре. С коментар, прогноза, може би и двете. Една хипотеза ви предлагам в началото и ми кажете дали се струва да коментираме. БСП да предложи на всички без Възраждане по един вице-премиер, който да отговаря за по двама-трима министри. Възможно ли е това нещо да намери подкрепа? Как смятате? Може би, ако беше мандър и трябваше да нападнат, може би, иначе не. Би било повторение на тройната коалиция, ако искате, парцелиране на властта, формула, която доказано вече не работи. Всякакви проби, включително изданието правителство на Кирил Петков, по същия начин се провали. Ако има, ще е останал някакъв минимален шанс за кабинет с третия мандат, защото такива вероятности имаше, но в зависимост от мандатоносителя и те се сменяха през последните 3 месеца, той по-скоро би бил да се играе отново демонстрирането или че трябва да се сервира много-много голям компромис за това, че има нужда от редовано правителство, но отново това да бъде по-скоро експертен кабинет, дори обратно на всички обикновени желания на БСП, че те искат партиен. Но шансовете всъщност за правителство в този парламент стигнаха, може би, най-ниската си точка. Разбира се, социалистите винаги могат да ни изненадат с нещо. Ще видим до края на седмицата. Да. И те са в една от най-неизгодните позиции да отидат на избори спрямо прогнозите, които виждаме. Господин Шкварк. Шансовете, най-ниската точка на шансовете за правителство в този парламент стигнаха според мен след като не мина първият мандат. От там нататък шансовете бяха почти еднакво нулеви и те продължават да бъдат такива сега и създаването на мандата на БСП. А в този вариант, понеже във въпроса ми се съдържа и неофициална информация, която стигна до мен, такъв вариант, всички парламентарни групи без Възраждане с вице-премиер. Много такива варианти слушахме през последните месеци, даже през повече от последните месеци, включително за тип Беров кабинет и така нататък. Нито един от тях, колкото я слушахме за тях, не се реализира и продължава да се, като че и доказва тезата, че в политиката, по-скоро бидейки изкуство на възможното, отколкото на теоретично вероятното, винаги се опира в крайна сметка до това, което е най-вероятно и най-възможно. Не до това, което можем да си представим като конструкция в най-сложен вариант. Винаги така става. В такъв случай, защо президентът Радев според вас... Само исках да добавя изречение, че такъв вариант може би служил, за да има ново удължаване, колко време да се отложи връщането на мандата, евентуални избори, нали? Да се преговаря страшно много за премиери, а пък дали ГЕРБ ще имат нужда от Конгрес, за да си сменят решението и да подкрепят БСП и така нататък. Така че имаше всякакви така невероятни твърдения миналата седмица, включително може ли толкова да се бави този мандат, че чак през октомври да са изборите, което вече изглежда доста така несериозно. Ако БСП казвате, ако искате за Конгреса нещо да отлагат прекалено много, чак тогава. Да. Макар че това не е толкова далеч, че това е техен конгрес. Президента Радев според вас търпи ли критика в такъв случай, след като всички вие обяснявате, че това е най-ниската възможна точка? Защо тогава залага на мандат на партия, за която всички казват, ми нищо няма да излезе от този мандат, нищо няма да стане, ако го дадете на БСП? Мислите ли, че е заради случая Нексо и допълнителното пришиване и на политическа конотация? Или... Крайно време е Радев да почне да носи критики за глупостите, които прави в политиката. Очевидно, мандата го дава на БСП с ясната идея да не могат да се стават правителства. Това е ясно и на незрящите. При това не от сега. Четвърти път на нещо му тика настъпваме. Какъв да е резултатът? Жест към избирателите, някои казват. Не. Тези избиратели, жест които го направиха избирателите в левицата с идеята обаче да може да ги прибере към себе си. Впоследствие, защото мандата почва да свършва. Нали? По-скоро това е идеята. Това с Нексо е поредния огромен цирк, който сътвори къскитурата у нас. Видите ли, събраха оригинални картини, нищо, че са репродукции, принтове. Направиха някакви невероятни глупости. Веднага обвързаха, забележете, даренията, които служители на Нексо или самата Нексо са правили на определени политически партии. Да, ма, видите ли, това било корупция. Чудесно, аз харесвам темата за корупцията. Да, ма, Нексо крадат асфалт ли? Като ГЕРБ. Не, нали?
И това за корупция, доколкото при ГЕРБ е ясна. Вижда се в чекмеджета, в кюлчета, в сантиметрите асфалт, които липсват от всяка една магистрала и така нататък. Милиардите, 60 и колко милиона бяха на Бошков. ГЕРБ казват, нищо не се доказа. Е, кой да го докаже? Иван Гешев ли? Или Цацаров преди него? Не, нали? Толкова ще докажат и за Нексо нещо. Но разликата там е огромна, че при Нексо няма нищо. Защо Румен Радев според вас на БСП връчва мандата? Защото иска да има следващо служебно правителство ли или... Красотата на президентската институция, и това сигурно е в плюс за всеки един поддръжник на президентската република, в това, че президентът не дължи никакво обяснение за своите действия. Те са персонални, еднолични, не подлежи на политически контрол, нито публичен, а само на съдебен в крайни случаи. И затова президентът действа като един президент. Просто решава и не се обяснява. Какви са му мотивите, един Господ знае. Разбира се, поводи може да вземе от всеки един четвъртъшен брой на вестник произволен, но причината за това решение е ясна и тя е, че очевидно не иска да даде мандата на най-работещата опция в този парламент. Както съм казал още от октомври, месец да се повтаря постоянно, това е Демократична България, която обаче, забележете, подкрепена без участие в кабинета от представители на двете големи политически сили. Тоест, те подкрепят без да помагат с министри. Те помагат с гласове в парламента, защото това има нужда едно правителство на мълцинството. Това, което все пак, може би, президента днес ще мотивира защо на БСП ще бъде интересно. Има такова очакване. Да, всички неофициални информации и на медиите, и в парламента, при репортерите ми, че и при част от политическите сили в четвъртък и петък бяха, че все пак този път той ще даде на Демократична България. Затова вървяха и всички заявки, свързани с евентуална подкрепа на ГЕРБ, как ще действат Продължаваме промяната и как останалите партии. Дали президента не е искал да дава на Демократична България, имал нужда от някакви допълнителни аргументи или този натиск, който видяхме, защото след акцията на прокуратурата, обявена в четвъртък и обяснена чак до някъде в петък, в така наречените жълти издания имаше страхотна офанзива и натиск всъщност, че как така мандата ще бъде даден на Демократична България заради даренията на Нексо. Нали? Това беше истерични коментари и реакции. Дали това е повлияло? Вероятно да, казаха го и самите лидери на Демократична България и на Асен Василев от Продължаваме промяната. Това, което обаче е по-едрата картина от случая, едното нещо от случая Нексо е, въпреки че ние ще видим, нали, за Нексо има разследвания в Щатите, Великобритания, никой не отрича, че може би има причина. Регулаторни обаче. По-скоро има големи съмнения, че българската прокуратура точно това разследва. И от нещата, които тя обясни, начина по който структурира тази акция, тя прилича на едни други акции, които са просто за назидание или са определено послание. Едно от тези послания може би е внимавайте на кого дарявате. Това сме го чували при предишни случаи, че ако някой бизнес тръгне, може би да подкрепя не партия от силите на статуквото или желана, той получава предупреждението и такива, нали. В случая това са предупреждения, става и чисто масово едно забъркване на целия IT сектор, въпреки че се опитаха да го защитят. Така че от една страна с тази акция се удрят няколко неща. Евентуална възможност да се състави правителство на Демократична България с подкрепа и те имаха много ясни цели, че ще настояват. Те сложиха пет точки. Едната беше осуетено реализирането на мандат на ДБ и излъчване на правителство с акцията. Много вероятно е, че поне можем да кажем, че може би поне прокуратурата се опита да повлия и аз казвам, това не е краткосрочно. Нали? Това е свързано с даренията, с мандата, с съдебната реформа. Същото, още две неща се случиха миналата седмица, които някакси вместо да ни движат напред, ни дърпат назад. Нали? Другото беше решението, и то много популистко според мен на фона на предстоящи избори, за въглишните централи. Нали? Ние вместо, пак казвам, всеки път тук си говорим, вместо да имаме визия как да се променим и модернизираме, политическите сили в такава ситуация, защото там гласуваха всички, започват да гласуват отстъпки. Това може да доведе до забавяне на плана, парите по плана и в плана също са реформите за прокуратурата и за съдебната система и те също да не се случат. И другото нещо, което е много смешно и също се така странно, приключвам се, коментира е закона за преработката на индустриален коноп, нали, който беше обвързан пак терористи, депутат от Демократична България. Личната битка на Геш, индустриален коноп. България произвежда индустриален
коноп и го изнася, за да се преработва другаде. Нали? Тук не става въпрос даже за медицинска марихуана и така нататък, но всичко това се пакетира и се поднася по много особен начин, който да влияе по определение. И затова не може да изключим, че има намеса и на прокуратурата в някаква степен и на други интереси. Прокуратурата участва ли в този момент с третия мандат, според вас? Искам само за секунда, само за момент да си представим следната хипотеза. Компания, която е разследвана в Щатите и за която се разследва или се твърди, че е участвала в пране на пари в заобикаляне на руските санкции, е финансирала 90% от даренията за партия ГЕРБ на миналите избори. Или ДПС, или ВМРО. Цялата целокупна демократична общност щеше да бъде в абсолютна истерия. Щеше да се говори за това как се заобикалят руските санкции през партия ГЕРБ или ДПС, за това как Америка, нашия партньор, разследва тази партия, нейните финанси и така нататък. Щеше да има истинска истерия. Истерия, каквато в момента, впрочем, за нещо много по-малко се прави пак от същата общност около, да речеме, Теос, които са били блокирали профилите на 5-6 човека, което дори не го правят те, впрочем, защото в България не се модерира и не се удара това съдържание, обаче те правят протести пред Теос. За много по-малки неща демократична общност прави страшни протести и прави огромен скандал. В момента, ако това нещо беше обърнато, ролите бяха обърнати и ГЕРБ, ДПС или някои друга, така наречените партии, както те ги наричат на статуквото, бяха получили пари от Нексо, Нексо щяха да се напангара най-вече от страна на тези хора. Обаче, понеже демократична България, се намират начини да се каже не, ма то не е точно така, да се намали или да се прехвърли вината в прокуратурата. Това е несериозно. Значи една партия финансирала на миналите избори, една компания, 90% от даренията. 221 000 лева са отишли от дарения към демократична България на миналите избори. От тях 179 000 са дошли от Нексо и конкретно от 9 служители, които са си разпределили по точно 19 999, 1996, 994 лева. Колко смешно, колко очевидно е, че това не са просто някакви такива естествени дарения, които хората са решили от джоба да си ги дадат. Очевидно е, че са се разбрали една компания да дари 90% от парите за кампанията Демократична България. В момента тази компания е разследване в Щатите и в България. Естествено, че ще стане скандал. Доколко той успява да... Не знам откъде имате информацията за 9. Т.е. сте проверили регистрите, защото всички проверяваме и ровим имена и така нататък, защото ако има някакво... не знам, защото казвате, че изчислявате 90%. Аз с това не защитавам, че няма проблем. Тези дарения не трябва да се проверят, но те са били регистрирани и са публични. Тоест, няма тези дарения. Естествено, не казвам, че е престъпление. Това казвам, че е много смешно омаловажаването на тази тема, защото ако тази тема, както казах, засягаше не демократична България, а ГЕРБ, тъкмо демократичната общност и медиите щяха да го правят на грамаден скандал, както са правили много пъти през годините грамаден скандал от много по-малко нещо. Просто виждаме как партийната и така партийните пристрастия карат определени хора да правят скандал голям от нещо, когато касае, да речем, едни партии и да го омаловажават, когато касае други партии. Само един коментар. Само още едно изречение, че тук не беше ясно, защото всъщност тези данни не са дошли от прокуратурата или поне не е ясно да са дошли от прокуратурата по това разследване. Те се появиха в някои издания, да, после бяха потвърдени. Дени писани, описвали сме ги всички през последните 2 дни. Доколко този случай е огледален и нулира или изравнява чекмеджетата, Магнитски и така нататък, доколко това е някакво наваксване или изравняване на уравнение. Точно така, опитват се да изравнат нещата, само че ето тук се коментира ситуацията, ако беше обратна. Да, ама не е обратна. След това, нека да поанализираме малко ГЕРБ. На ГЕРБ субсидията продължава да стои в банките, непитната, нали? За всичките тия години. Въпросът е такъв, как ГЕРБ прави избори? Там няма Нексо, което да ги финансира. И почваме да си задаваме въпрос, всъщност корупцията не изглежда ли точно така? Докато от другата страна имаме финансиране на Нексо, което е законно, което е бяло, защото трябва да има скандал. Скандал има грубата намеса на прокуратурата. И сега, верно ли, тия хора, които не могат да различат репродукции от оригинал, дори не могат да проверят в Google в кой музей точно виси, ще правят проверка на блокчейн. Въпросът е, че прокуратурата казва, това е от започна и стартира в Съединените щати, което е много солиден аргумент. Регулаторни разследвания обаче не криминални. Сравняваме вафъл с тротуар, както обикновено в прокуратурата. Той Магнитски не е съдебно разследване. Освен това, когато става въпрос за декларирано незаконно, спомнете си за на мезонета на Цветан Цветанов в Изток. Той беше деклариран, придобит законно, но това не попречи
да тегне, все още тегне репутационно на тази партията. Да. Всъщност това ли ще това, за което говорим, ще бъде част от кампанията? Деклариране, да има комисия, която ги проверя. Тръгнахме от третия мандат и стигнахме до тема, която може би шефа на НАП, извинявайте, защото това е важно. Шефа на НАП беше после депутат, защото той провери Цветанов и не откри нарушения и след това го скриха в парламента. И после дойде пък друг шеф на НАП, който... Така е, нека се към третия мандат, впрочем, който е по-важен. Да. Добре, третия мандат е важен. Само да добавя още едно изречение, че разследването на НЕКСО е важно, но в България се дадоха съвсем различни примери от това, което се разследва в Щатите, и то там се проверява 2021-2022, нали? Тук сега и се намесиха други неща, така че ние не знаем накрая прокуратурата до какво ще стигне. Нека не се обличаме, защото това е кьорф и шек всъщност. Истинският мотив на президента да не даде мандата на Демократична България, всички е ясно, не само за децата, детската градина сигурно също е ясно, че не е това причина. Причината е друга. Ами не иска да я дава на Демократична България. Не, напротив, оплаши се, вие го започнахте предния път, не го довършихте. Радев се оплаши от подкрепата на ГЕРБ. Ще каже, явно реши, че тие верно ще взема да направят правителство и ще трябва да управляват те, макар и 2/5 и половина. И Радев няма да управлява, което е неприятно някакси. Все пак, да не забравяме или не знам, забравяме ли, че БСП успяха в един момент на блокаж на Народното събрание самите те да предложат Вежди Рашидов за председател, самата госпожа Нинова. Не. През устата на Нинова говореше ГЕРБ. И той да получи подкрепа от ГЕРБ, естествено, от ДПС, от Български възход. Изключвате ли този вариант в този случай? Борисов дойде на власт с Станишев на уста. Целият първи половин мандат – Станишев. Втория половин мандат – Станишев. Третия мандат – вече не помня кой беше той. През цялото това време воюва с комунистите. 16 дядовци му убиха комунистите. Е, искам да видя как ще подкрепи комунистите. Искам да го видя това. Даже настоявам така да стане. Не биха го направили според мен. Трябва да не биха. Самоубийство. Да. Нямат полза въобще от това нещо. Единственият, може би така най-принципен легитимен аргумент на ГЕРБ срещу предишното правителство беше, че то легитимира БСП във властта. Ако сега те легитимират БСП, продължат да легитимират БСП във властта. Ако разговорът е, не знам, Шенген и Еврозона, или то точно там няма как да има... Шенген, да, защото БСП поне дават знаци, че са за Шенген, но не и за Еврозоната. Там, тоест не става, това лепило не върши работа за... Да, не е лепило Еврозоната. Разбира се, могат много неща да се сменят, или пак казвам, много, много дълго да слушаме преговори, разговори, нови срещи през следващите седмици. Ходи се по един много тънък бръснач в момента. От едната страна е търпението на хората за това, че няма кабинет и няма правителство толкова дълго време. От друга страна е тяхната непоносимост да се корелира този с този. В момента, в който се отиде на още едни избори, според мен, едното ще натежи. И нетърпението вече на хората да се стави някакъв кабинет, нещо да се разберат там, както се казва в парламента, ще натежи над непоносимостта тези с тези. Тоест, след следващите избори, според мен, ще е възможна коалиция на всички с всички. Такава каквато беше, впрочем, след ноемврийските избори, стига да миналата година, стига да... И ако е възможно на всички с всички, кое е най-вероятното да се случи? Според заявките, които видяхме миналия път през последните две седмици от страна Христо Иванов, според мен този тип евроатлантическа коалиция става вече много силно вероятна и според мен тъкмо заради това Радев не даде мандата на Демократична България. Всъщност тяхната грешка беше, че не излязоха трите парламентарни групи да заявят гласно. Ние ще предложим такъв вариант, той ще получи парламентарна подкрепа и ще тръгне. Тогава пътеките пред Радев щяха да бъдат доста по-малко. Ще бъде ясно, че ако не отиде към този вариант, той е против това мнозинство и това правителство. Тоест, сега ще минем до задъмването на най-голямото задъмване, за да може след това да се отвори първата възможна врата да се мине през нея. Николай, в тази първата възможна врата винаги е грешка. Каква би била тя в случая? Такова правителство имахме предния път. Първата врата, въобще единствената врата насред полето беше това. Влезнахме и паднахме отдолу в пропаста. Значи не е това вариант. Вариант как ще съберем евроатлантическа коалиция с корупцията в лицето на ГЕРБ? В името на какво? В името на това да крадем всички заедно? Стига бе. Значи това не може да бъде решение. Дали има правителство или не, на хората ни пук. На хората ни пук какво ще дадат днеска, дали пътищата ще са откраднати, е такива неща. Така че това, което трябва да се направи, е политическо поумняване, нещо, което дъвче трета година, нещо ново, нещо, което да е смислено, нещо, което да каже следващите 5 стъпки, как ще изглеждат, ма не такива имагинерни, ние ще направим утре слънцето, ще изгрява от другата страна или 2 часа по-късно. Не, конкретика, точен тайминг, едва тогава ще има смисъл. Нещо ново като политическа формация, ли да, говорите, или като комбинация от съществуващи. Предизборна коалиция, защото след изборната коалиция винаги е такова нещо. Въртим случаи и опираме до ГЕРБ и БСП, т.е. не става. На
не знам, на финала сме. Две думи за една, то е предположение или спекулация. Не знам, Слави Василев е казал, следващия премиер ще се казва Атанас Пеканов, визирайки може би следващото служебно правителство. Това е същия този човек, който твърди тук от месеци, че също трябва да има президентска република. Какво мислите? За президентската република? Не, за хипотеза. Очевидно е, че в президентството, особено сега с последният служебен кабинет, се развива някакъв вид проект, защото кадрите, може да забележите, са изключително различни. При първите два служебни кабинета, тези на Янев, имаше страшно тънък баланс между хора на президента и някакви експерти, които се докарват отвън. Произвеждат се кадри за бъдещ проект. Така сега в последния служебен кабинет на Радев са само единствено хора на президента. Очевидно се върви към някакъв проект на президента, според мен оглавяван от Пеканов, тъй като той така бива лансиран като звездата. Да. От всеки от тримата последна реплика. Аз пак казвам, много е ключово каква е и стратегическата цел на Радев, който е показал, че обикновено върви към някаква по-далечна цел и с част от страничните щети върху себе си включително не се съобразява. И той, след като България не успя да влезе в Шенген, може би иска да удължи служебното си управление, дори по други причини, за да демонстрира някакъв такъв успех, който да му остане така като исторически. Това реплика, ще го наблюдаваме. Да. Така че Пеканов е в този смисъл демонстрация на опита, че е по-проевропейски, отколкото други действия показват. И аз конкретно име не знам, но понеже от 13 години занимавам с криминологични по-скоро изследвания, отколкото с политологични, чух от контингента специално за младо момче, за което се говори, и за далеч по-така дълбока, бих казал така, наслойка и пластове зад президента, отвъд неговия екип, които отиват в други посоки. Не ви разбрах. Бих казал, че цялата работа около младото момче е дълбоко в себе си така грешна по отношение на публичния интерес. Има някакъв очевидно план, замисъл, някой нещо говори, без да влизаме в каквито да било конспирации тук. Въпросът да се пресече това и силата се пресече това е в българския парламент. Ако парламентарните групи ясно кажат на президента, че те са център на управлението, смятам, че това много бързо ще се пресекат неговите амбиции да управлява едно. Последно изречение за днес. Парламент, не правителство. Парламент, силен парламент, умен парламент. Парламент, който прави нещата такива, каквито трябва да бъдат. Това е. Благодаря.